Okay. Ангел, кажи нас малко за заеми и какво правиш с заеми от Kiva. So, Angel, tell us a little bit about what you did with the loan proceeds from Kiva. Значи, отначало бях бедно момче и с вашата помощ и с мой... и когато чух за вас и се обърнах към вас с молба да ми помогнете, ви ми разрешихте с надеждата да отворим мечтата си да направим и ми помогнахте да се покажа, че мога и сам. Okay. И какво купихте с парите? Какво правихте с точно парите от заем? Да. Значи направихме доста работи, ремонтирахме работилниците, стаите за ремонти, инструменти, всичко останало, каквото ми е нужно. Okay. И купихме машини с електроженски услуги. Даже направихме облекла, реклами, направихме лепенки, ето тази. И сега направихме състезание да се разчуи. Кажи нас малко за състезание. Защото аз мисля, че много хубава идея, че имаш и искам да че говориш малко повече за това. Да. Значи, от начало направихме реклама с откриването на работилницата, да се знае, да се чуи. Залепихме емблеми, лепенки, че пускам състезание с моите средства. Направихме за децата да се радват и да знаят за ремонти и т.н. И колко децата дойдоха на състезание? Доста. След малко ще покажа снимките, да ги видите. И за друго състезание да пускаме всяка година, да направим нещо по-радостно да бъде на децата, весело. Ще се радвам да помогнат някой. И с машините, какво правите сега с машините? Значи обикаля, знаят къде живее. Ето, велозаларчик, Алберто, работим на лизинг, номер, телефон. Заларяме, след малко ще ви покажа как става, как се работят. Правим и метални услуги, призорци, винкели, портални врати, много неща. И кажи нас малко за вашия план за след вашия месеца. Мисля да разширя фирмата, обаче искам да ми помогнете все пак от начало по малко на стъпала да се качими и да стане по-голяма работа. Окей, добре.